Боре, за пръв път водим разговор с теб в ролята ти на старши треньор на Янтра. Как приемаш това ново предизвикателство? Със сигурност това е предизвикателство за мен и голяма отговорност. Да, ролята ми е наистина вече различна от предната, но както казах в едно предишно интервю, че моите принципи си остават същите. Аз се държа на тях и смятам, че това е пътя за развитие и на клуба, и на отбора. Просто когато има дисциплина, отговорност, труд, оттам нататък мисля, че нещата ще се получат. Всъщност това е един плавен преход, може да се каже, защото ти си част от този клуб и от процесите в него в последните 2 сезона, познаваш абсолютно всичко, работил си и по селекция, така че наистина. Да, бил съм близко до абсолютно всичко и всички тук, всичко ми е познато, никога не съм се отказвал от треньорството, да, искам да се развивам в тази среда. Това за мен е наистина привилегия, че познавам всички и всичко тук. Надявам се, по-точно съм убеден, че няма да ми е лесно, но не искам и да ми е лесно. Човек трябва да се труди и така и да се постигнем и целите в клуба. Всъщност, може би част от хората знаят, но на практика трябва да ги запознаем с това, че ти си треньор. Ти си треньор с необходимите лицензии, а това, че беше в друга роля в Янтра в последните 2 сезона може би беше нещо малко по-различно за теб, но пак свързано с футбол. Да, никога не съм се отказал, както казах, от треньорството, така през годините си придобих нужните лицензии и квалификации. Това никога не е гаранция, разбира се, за успех. Но никога не съм се откъсвал от треньорството и от информацията, от ресурсите, от мои приятели, с които контактувам постоянно и постоянно анализираме. Интересно ми, няма да го крия това нещо. За година и няколко месеца тук, да, бях в друга роля и функция, за което съм благодарен също, защото това за мен е безценен опит. Научих много работи в различни аспекти и така наистина съм доволен, че година и половина така се умях да помогна в това отношение на Янтра. Надявам се да съм допринесъл и за развитието в това отношение. Тук стандартите са така доста високо положени, но човек това го мотивира все пак. Смяташ ли, че футболистите ще успеят бързо да привключат и да те възприемат в тази нова роля? Сигурен съм, че ще се получи така. Аз никога не съм спирал да контактувам с футболистите. Имаме си така приказка. И на мен ще ми е доста интересно, и на футболистите ще ми е доста интересно. Да, със сигурност малко има разлика в отношенията от тук нататъка, но все пак ролята на треньора не е само на терена, тя е в съблекалната, голяма част от работа му е извън терена. За мен е така доста предизвикателно да се опознаем абсолютно всички, за да може да си имаме доверие и оттам нататък да работим малко по-лесно. Ти най-добре знаеш, че в Янтра всяка година се прави по една стъпка нагоре. Миналата година знаем всички докъде стигнахме, т.е. стъпката нагоре е само една. Ще успеем ли да продължим тази линия? Аз съм човек, който се поставя цели. Тук, особено последните 2 години, наистина стъпаловинно постигнахме доста неща. Аз поемам отбора в момент, в който е в пика си. Това за мен наистина първо ще бъде чест и второ усилие, и мотивация, за да мога да надградя, защото след тези резултати последните 2 години наистина няма да е лесно това нещо, но това е футбола. Всеки се бори за по-горе и по-горе. Аз мисля, че ние заслужаваме да сме по-горе и ще направя всичко възможно да се случат нещата. Връщам те и, не знам, може би половин месец по-назад. Заслужавахме ли, хващам се за тази твоя дума, още тогава да минем на по-горното ниво? С оглед на
годините тук, които така надградихме, защото последните 5-6 години, така, по-точно първите няколко години не беше лесно. Отбора да се затвърди, да се стабилизира. Сега направихме последната крачка, баражното място. За мен наистина така заслужавахме. Мога да кажа, че заслужавахме с оглед на цялото представяне през годината. Малко емоцията може би не дойде в повече, но ние доказахме, че с оглед на играта си, с оглед на отношението си, с оглед на феновете, които ни подкрепиха, това беше уникална атмосфера. Наистина уникална атмосфера. И за мен щеше да е още по-интересно и за цялата футболна общественост Янтра да бъде в първа лига. Защото Янтра разполага с инфраструктура добра, с добър екип, с добър отбор, с добри футболисти. Клуба иска да се развива, млади хора работят, доста мотивирани хора. И за цялата футболна общественост ще бъде много интересно и различно какво представлява Янтра, но и това ще се случи. Нали знаеш, че има много скептици, които смятат, че Янтра не може да повтори това, което направи миналия сезон? Знам. Това е така черта на, може би, на българина, не само, но мен лично това ме мотивира. Виждам нивото, никой не е казал, че трябва да е лесно. Напротив, в втора лига, дори втора лига на момент е по-интересна от първа лига, защото са доста равностойни отборите. Много е минимална разликата, аз съм го казал хиляди пъти, но нека да работим. Това е важно и работата, постоянството и оттам нататък каквото Саве покаже. А какво смяташ за новия вариант на втора лига? Този сезон, който предстои сега, силни отбори слязоха от първа лига, отделно знаем, че във втора лига си имаше така или иначе стойностни отбори, изглежда много по-силно. Тази година така всеки казва, че ще има доста отбори, които от една страна ще се борят за влизане пак да се върнат в първа лига, няма да ги изборим, всеки ги знае. Така претенции изявяват около, може би, 6-8 отбора. Това какво говори? Това говори, че втора лига ще бъде много равностойна. Плюс бройката изпадащи, която ще бъде най-вероятно повече. Това означава, че тази година ще бъде наистина жестока борбата. Но нас това не трябва да ни притеснява. Ние така натрупахме самочувствие през годините, особено последната година. Запазваме си ядрото, което е много важно. И трябва да надградим във всяко едно отношение, и като резултати, и като поведение, и като мотивация, да сме буквално горе до последно. Може би излишен въпрос, но класически, работи ли се по селекцията, какво да очакват привържениците, на кои постове съответно се търсят играчи? Селекцията, тя е интензивен, динамичен процес. Работим постоянно гледаме футболисти с моите помощници, с ръководство, така. Търсим позиции търсим хора на 3-4 позиции. Пак казвам, запазихме се ядрото, не бързаме. Искаме да изберем най-добрите варианти, както се случи миналата година. Искаме да се усилим. Да, напуснаха ни няколко човека, но почти мога да кажа, че сме готови с други варианти. Няма да обявявам, просто малко време още трябва. Не е лесен процеса, не е лесен, но така мисля, че с оглед на нашите резултати има интерес към Янтра Габрово, което мен лично ме радва и се надявам наистина да се подсилим. Малко преди да започнем този разговор, тук имаше друга среща треньорска, касаеща работата в детско-юношеската школа, елитната група, и на този фон трябва да те попитам, ще продължи ли тази интеграция на юноши, качествени юноши, които играят в елитната група и в тренировъчния процес на мъжкия отбор? Да, техният път към преминаването към мъжкия футбол не е лесен.
Аз съм бил на тяхното място, вчера дори ги събрах и им казах, че няма да е изобщо лесно. Но те това трябва да го преминат. Няма да им е лесно, но ще се работи с тях постепенно, поетапно. Имат още доста да учат, както се казва, но аз виждам потенциал в момчетата. Със сигурност ще има още момчета, които ще дойдат да опитат от мъжкия футбол. За тях виждам колко е интересно наистина това нещо. Аз съм с две ръце да има колко се може по-млади момчета, плюс момчета от Габрово. Все пак за това работим, развива се школата. Така, доста добри наблюдения имам и мисля, че тук до няколко години наистина нещата ще се активизират още повече и ще бъдат категорични в това отношение. Като каза момчето от Габрово, пропуснах нещо да те питам, ще се запази ли тази линия на изцяло български състав, Янтра и Етър, мисля, че са двата отбора, които имат само българи. Да, ние сме се поставили този принцип, да има само момчета българи. Ако има и от Габрово, още по-добре. Момчета от Габрово си остават. Те се трудят изключително много и много помагат за отбора. Те са ядрото, не само на терен, но и в колектива, в съблекалнята. Държим се на този принцип и на този път и така, даже много отбори се очудват как е възможно това нещо, но явно е възможно. Може би и по-трудно. Да, по-трудно е, но зависи от коя гледна точка. За да привлечеш български момчета, качествени български момчета, все пак ти трябва да имаш и доверие. Нали, защото в България така малко имаме съмнения в качествата на много българи, но когато на едно момче му дадеш вяра, кураж, със сигурност и то ще отвърне с добра игра. Това ни е тук принципа, така че към това ще се стремим. Как планираш да протече подготовката и доколко ще създаде затруднение това, че знаем всички стадион на Прилов е в ремонт? Тук в Габрово има, така и в околността има доста близки терени. Подготовката ще протече изцяло в Габрово и в Трявна. Така ще сменяме терените. Не е нещо ново, не е нещо непознато. Имаме тук добър терен. Ще има малко по-високи натоварвания първите 3 седмици. Ще се справим с това нещо. Все пак за добро се прави ремонта. То ще бъде, след като стане, наистина ще стане прекрасно. Така че за мен няма проблеми от тази гледна точка. Осигурили сме всички условия за тренировки на момчетата. Няма да им е лесно, но все пак това е подготовка. Трябва да се подготвим по най-добрия начин. Габрово за мен дори е прекрасно, че тренираме и тук. Хубава природа. Прекрасно. Контролите са 5, тези, които сте планирали. Беше ви споменал, че има вероятност да има и друга. Така ли остава на този етап? Да, на този етап така остават контролите. Мислим за още една контрола с щаба, но ще видим с бройката на футболистите и дали ще има достатъчно време за възстановяване, защото имаме само 5 седмици за подготовка. Не, че е малко, но така искаме да се изчистим някои неща. Контролираме се от това с каква бройка сме. Това са нормалните процеси. За мен добри контроли с първа лига и с втора лига. Така че мисля, че ще се подготвим по най-добрия начин, но важното е всички да се опазим здрави до края на подготовката. Това е най-важното нещо. Твоето треньорско виждане, как искаш Янтра да изглежда през новия сезон и пък съответно кое е онова нещо, което трябва да се подобри в отбора, за да бъде той съответно и по-качествен в новото първенство? Моите виждания, аз мисля, че Янтра може да практикува малко по-офанзивен футбол, с малко повече пресиращи действия, с малко повече отнемане на топката, малко по-масов, солиден футбол. Оценявам предните тренери това, което са направили. Те направиха страхотни резултати. Те си имат свои виждания, аз имам други виждания. Знам, че
всеки си преценя според хората, според това, което той така натрупал като опит. Аз имам тези виждания, ще се опитам да ги приложа, защото футбол е за хората. Надявам се наистина да практикуваме малко по-нападателен, малко по-офанзивен футбол. Разбира се, не трябва да забравим фаза защита, защото фаза защита оттам се тръгва. И оттам нататък надявам се наистина да имаме резултати. Това е моето виждане общо взето за футбол, който искам да практикувам. Малко по-солиден, малко по-напред. Има футболисти за такъв тип игра. Наистина надявам се да имаме резултати. Хубаво е. Офанзивният футбол винаги радва хората. Интересно, че ти пък си защитник. Интересното е, че това, което казваш. Да, аз съм защитник, но може би то проистича от там, че от опита ми. Когато срещу мен са играли малко по-офанзивно, малко по-агресивно нападателите, за мен е било по-трудно, по-бързо трябва да вземеш решение, под натиск си постоянно, не можеш да мислиш много. Може би това ми е спомогнало за това, което аз искам да практикуваме. Докато когато си малко по-затворен, е малко по-различно за защитника. Има време да мисли, има време да се прицели, така да се каже, така че оттам може би ми идват моите възгледи. Добре, за да не правим това интервю много дълго, накрая обращението ти към привържениците на Янтре. Поставяме се цели пак, със сигурност. Не съм от хората, които няма да си поставят цели. В мое лице има човек, който ще бъде дисциплиниран и отговорен и ще го предаде това нещо на момчетата. Аз им казах още на първата тренировка, искам едно уважение към абсолютно всички. Наистина това, което последния матч, особено срещу Септември, видях на техния стадион, наистина буквално няма да привлеча хиляди фенове, които дойдоха заради Габрово, заради Янтър дойдоха. Надявам се това да се повтори. Този клуб е за феновете. Аз съм отворен за диалог с тях. Всеки иска хубав футбол. Надявам се да го получат. Аз ще направя всичко възможно това нещо да се случи. Успех и силен сезон! Благодаря.